село Старцево, Златоград и град Крумовград. Много по-лесно е да отидеш сам на терен, да събереш каквото те интересува и да опознаеш местните. Но ние вече 5-та година организираме от извора на България в цялата страна и водим нашите танцори на място в даденото село, за да се докоснат до извора. Това е незабравимото, по-трудното, но истинското, в което всеки пие от извора и помни, знае и разказва. Защото съгласете се, едно е да ти разкаже някой колко е било магично и напоително преживяването, както ние сега го правим, и съвсем друго е да го преживееш. Организирахме поредната среща от извора на България заедно с читалището от село Старцево, Сдружение Красиво Старцево, Мая Сантова и приятелите от танцов клуб Китка, град Крумовград. Обогатихме знанията си и вкусовите си рецептори, но нещо рядко срещано ни се случи. Една баба беше донесла част от чеиза си и стари сукмани от нейната майка. Жената ни ги показа, разказа ни за тях, попяни, а накрая се обърна към ръководителя на нашия танцов клуб от извора и каза: „Чеде, я го вземи този сукман. От мама ми е, но при теб ще е на сигурно място, а при мен гние и ще го съсипем.“ Ами, додолу, поклон додолу. Не за това, че бабата можеше да го продаде, а ни го подари. Не защото бабата не прие парите, които й дадохме. Благодарим за това признание от тази народна женица, че ни разпозна като пазители, ценители, радетели, любители и спасители на изворното. Благодарим. Това е идеята с благо да даряваш, а в този случай тройно. Айде се здраве, приятели! И всички знаем, че скоро отново ще се видим.